Здравейте, приятели на Янтарко Тим! Здравейте! Здравейте! Ело! Дошли сме днес да ви представим един много интересен патоген по трепетликите, по-полустремува. И ето тук виждам няколко. Ние също сме в някакъв малък кат. Това са гъби унищожители на трепетлики. И ще трябва да ги съберем. Внимателно. Виждате ли ги добре? Това е гъба, която трябва да се премахне от горите от трепетлика. И затова сега ще се постараем всички, които сме дошли на годишния събор на Янатарко Тим на Тулука, да изчистим гората от смръчкули. Аз мога да кажа само едно. Е, това чукане чак. Започваме. Хайде, ето тук момчета. Айде, ще ви ги показваме. Вие ги берете. Само че гледай с коренчето да ги... Да ги... С корена, корена, корена. Леко така. Е, заката виж го. Леле! Ти си машина? Да. Слайди френечката. Вижте ми. Давайте, тата. Давайте. Не, не, внимателно, че тук има. Зак, че чакай, тата. Чакайте и аз да мина. Ето и тук има още. Вижте. Гледай какво става. Внимавай да не ги тъпиш. Отлично на приятеле. Браво. Додо, ела да видиш къде има. Виж? Да. Ще ги събереш? Да. Да. Ето. Айде. Лена. Огромни. Ето тук има още три. Събери ги всички. Ето тата. Давай заедно. Леко. Опа! Ето тук има една. Ето! И там ли има? Охо! Чакай, леко. Гледай си краката, защото са навсякъде. Тук има ли някой? Мога да видим. Виж какво прави Додо. Моля? Байдинки, виж. Тика две. Така. Ето тук има. Още две има. Е, много ветата си набрал. Гледай. Ето тук има две. Давай. Браво. Ето и Вало там още. Мале, всичко е в смръчкули. Ето. Е, там има глава си. Е, тук е. Внимай да няма стъп. Тази, ето там. Да. Там има още две, три даже. Зака, леца. Красавица. Я долу виж какво бере там. Гледай долу. Той е гипса. Тия са гипсови, бе, тата. Да, и още как трябва. Охо, големи. До вечера ще има лигата на чревоугодниците. Ще видите там ванчето какво ще направи. Търсете още, търсете тук в... Не знам дали са ядливи, целите са покрити с някакъв прах, може би е сяра. Така че не ви препоръчвам да идвате да събирате гъби на Тулук. По-добре събирайте на други места. Давайте. Ето тук, леко настъпя. Чакай, ще бъде. Ето тук. Ето тук има още една. Ето те са къст. Жестоко. Ето байники. Байники. Ето и Владо. Чудо, навсякъде са. Да, манатарки. Ние още сме на смръчкули, какви манатарки. Продължаваме. Екшън. Има ли? Ето го Додо намери още. Леко само. Гледайте къде стъпвате. Ето тук насам има още. Е, там има още. Мали, Зака, искаш ли да откъснеш? 20 квадрата. Виж. Ето. Успя. Гледайте си в краката, навсякъде са. Краката, да. Зак, дай тате. Леко. Ела насам. Ела. Леко. Хайде, гледайте. Последно да забъртим. Много хора не познават това дърво и може би ще го объркат с бреза. Но кората тук е малко по-сива и не се бели
както на брезата, това е трепетликата по-полустремова. В случая тя е отговорна за появяването на смърчкулите. Тук това е Мурхела, как беше? Мурхела, Полхела. Качвайте се върху този камък. Всички. Браво, Зака. Хайде, Дотка. Карка. Не тая, дай другите. Тя тая не му трябва, защото му е щупена. Здравейте, приятели. Здравейте, приятели. Кажи за кой канал трябва да се абонират, за да гледат голямото бране на гъби. Яна Тарко. Манатарко тим. Манатарко тим. Янатарко тим. Поздрави от Янатарко тим. Абонирайте се за канала, за да получавате най-полезните видеа в българското интернет пространство. И ни споделяйте, харесвайте. Разказвайте на приятели. Пуснете афилиейтс. И следете от тук насетне големия екшен Софийско. Предимно ще бъде в Пловдив, вероятно също ще тръгне. Но ето това момче с големата експертиза и тук четирите гъби на тениската, той ще ни дойде на гости и даже ще има готвене. Мислих, че са три. Екшен и нищо, три, четири, колко дръждате. Дръждате. А тука мамси джес. Пътуваш. Дигаш самолета и излиташ. Довиждане, обичаме. Довиждане! Кажи чао. Кажи чао.